доминираната от републиканците Камара на представителите на Съединените щати подкрепи искането за импичмент на министра на вътрешната сигурност Алехандро Майоркас заради големия мигрантски наплив по границата с Мексико. Гласуването бележи първия случай от близо 150 години насам, в който министър е подложен на такъв тип процедура. С 214 гласа за, срещу 213 против, Долната камера на Конгреса одобри два члена за импичмент на министъра на вътрешната сигурност по обвиненията, че той не е прилагал иммиграционните закони на Съединените щати, което е довело до рекордно големи мигрантски потоци през американско-мексиканската граница както и че е направил неверни изявления пред законодателите. В този случай републиканците в камерата казват, че Майорка се отказал да се съобрази с иммиграционните закони и това е довело до вълната от мигранти по южната граница. Майорка ствърди, че тези обвинения са неоснователни. Демократите и юристи казват, че това по същество е политически спор между демократи и републиканци и че процедурата по импичмент не е оправдана в тази ситуация. Малко вероятно е обаче Сенатът, в който Демократическата партия има мнозинство да подкрепи решението на Камарата. Майорка ствърди, че не носи отговорност за ситуацията по границата и смята, че проблемът се дължи на неработещата иммиграционна система на Съединените щати, която Конгресът не е в състояние да оправи.